И така, здравейте на всички в това видео днеска, което ще изтеглиме нашите така любими хора, които са се записали за раздаването на не какво да е, а на моята бивша клавиатура, бих я нарекал, моята клавиатура, която ми служи може би над 2 години. Cooler Master MK730. Това е една хубава клавиатура с червени свичове, с доста, както се казва, така нисък Activation key. Има си G key и N key, такова rollover, алуминиев корпус и общо взето доста неща с Cherry MX с червени свичове, както казах. Една клавиатура, която, както ви казах, е спечелена от мене изцяло, е клавиатура, която така върви от ръка на ръка и е раздавана, разбира се, с автограф от котото, така че да видим сега кой ще се падне и на кой ще стои в ръцете и кой ще се използва в сетъпа, зависимо за кого ще е. Така че да, какво трябваше да направите, за да се запишете в раздаването, казвам набързо. На това видео, което е за giveaway, трябваше просто да имате абонамент за канала, т.е. да се абонирате на моят канал, това е задължително и е задължително да бяхте оставили коментарче под видеото. Сега, зарежда съм тук в YouTube Comment Picker въпросните коментари от видеото, така зареждаме ги. Да видим колко коментара има събрано в видеото. След което цъкаме старт, giveaway бутончето и нека да разбереме кой си е спечелил въпросното хубаво бижу. Една клавиатура на Cooler Master, която наистина е много качествена, и ако сте геймър, който до сега е нямал нещо по-скъпо, тази клавиатура мисля, че беше нещо от сорта около 250-300 лева, когато бяхме в лева, сега в евро се нямам никаква представа дали се продава. Така, избираме си един winner, избираме си анимацията каква да е, 10 секунди duration на таймера, даваме да няма дубликати на коментарите, така че моите коментари, на които съм отговарял, също няма да се отчитат. Потвърждаваме и това са хората, които всъщност са коментирали. Това са Гери, Лудака 2148, Бобо, Black Devil 69977, Killercho 67 и EasyPlayer 2283. Така, да видиме, стартираме да видим кой се спечели от тази готина клавиатура. Сега, пояснявам, като изтеглиме, между другото, човека, който се е спечелил клавиатурата, той ще трябва да ми изпрати дали е абонат за канала. Тъй като поради новите privacy настройки на YouTube, аз не мога да видя абсолютно всички абонати на канала, тъй като те са се настроили някои от тях абонаментите да им са скрити, т.е. private. Така че ще се наложи да ви пиша или вие да ми пишете, за да може да се свържете с мене и да ви изпратя клавиатурата, да се разберем къде да ви изпратя клавиатурата. Айде да видим. Големият сублимен момент, кой спечели клавиатурата? Cooler Master MK330, нали така? MK730, извинявайте. Не мога да запомня тия числа, просто с тия маркетингови числа е ужасно. Така, айде да видим сега. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. И моят победител е EasyPlayer 2283. Какъв късмет, леле! Няма защо. Добре, това е ричката. Това е ричката. Някой ще каже сега, че всичко е нагласено, но ето абсолютно всичко си го показвам пред вас. Няма нищо нагласено. С EasyPlayer, разбира, ще се свържеме. Той ми е стар YouTube приятел, стар Ирала приятел, така че да, няма никакви проблеми. На него даже мога да му предам лично клавиатурата, няма нужда да му изпращам. Така че да, благодаря много на EasyPlayer, че се е абонирал за канала. Мисля, че него мога да го проверя, даже ако не се бъркам. Ето как да ви покажа как се проверяват събовете на канала. Поне не всичките, т.е. секунда. Това е старият канал. Само секунда. Ето го, EasyPlayer 22 мога да го видя, защото е с публични събове, така че много благодаря. Със здраве да си я ползваш, EasyPlayer, ричка и така нататък, няма никакво значение. Благодаря много всеки един, който се записал за това раздаване. Ще има и разбира се бъдещи раздавания, а сега вече с него ще трябва да се свържа и искам да го попитам лично, тъй като тази въпросна подставка беше на
моята клавиатура, т.е. от тази клавиатура е, обаче има така следи от износване, тук особено в този край, където съм я ползвал, така че ще го попитам дали иска да я получи или просто ще си я запазя за спомен за себе си, че някога съм притежавал такава хубава клавиатура. Това ми беше на мен първата клавиатура, която съм използвал, така по-професионална, след като минах от сините свичове, които за мен са най-бейсик свичове, сини, сиви свичове и така нататък. Вече като минете на Cherry MX свичове и започнете да качвате нивото, се усеща разлика и в, разбира се, вашия геймплей, вашия експириенс, така че да. Благодаря много, ще се видиме в следващото видео. Не, вероятно днес ще кача още едно видео, но не обещавам, тъй като вече, както виждате, записвам в 7:35 това видео. Така че да, благодаря много на всеки един записал се. Продължайте да се абонирате за канала за бъдеще, най-вероятно за 500, за 600, за 1000 съба, 2000, 5000, в близкото бъдеще, силно се надявам. Каква е целта за тази ни година за абонатите? Лично според мен целта, която трябва да се постигне, е именно 1000 съба. Значи, пичове, тази година вече сме средата на годината, кажи речи, 1000 съба трябва да ги постигнем. Почти средата на годината. Така че, стягайте се, гледайте клиповете, харесвайте, абонирайте се за канала, оставяйте коментарче, за да може канала да се развива и алгоритъма да го бута напред. Peace, adios amigos, чао!